цъкнем видеото. Ще да го включиш как звънне. Как звъни? Виж, тук се вижда. Тук нещата и гледам време на време тук. Това са... Пашко, чина бяхте за някакви? Бе? Ти на тях си видам. Здрасти. Различни. Познали ме? Аз знам, че ме познаете. Здрасти. А това знаеш кое е? Той на Ванко, на Пенка, имаше един Иван, нали? Те имаха две. Имаше Валей и Иван. И това му е сина. Виж, слаб, висок, като него. Да. Какво правите ви сега? Как е положението? Здрасти. Аз първо не звънях, обаче малко не работи добре таковата, нали? Не се чува там. Мама, и тук много лошо се помага. Да. Ага. Защото много... Казвам да видя, виждали са човека, който... Да. Хубаво. Значи, искам да му покажа, защото той отиде в Щатите дълго време. Те успяха там 14 години, 15 години вече. И сега сина му идва само тук и викам, ще им покажа как тук къде сме живяли така това на едно време. Защото той сега как се завърта света. Аз съм в Щатите, там до Лос-Анджелес. Цезарано да минаха. Кои? Цезарано да минаха. Те ли? Да, на възтето си вървят. Да. И след 10 дена ще си върват. Аха. Свири на акордеон още гледах. Не свири. Не става да ми за Да. Колко деца? 2. Аз мисля, че доста отдавна видях. Те бяха се разхождаха тук надолу и тогава, не си спомням, майче тогава беше бременна, значи доста отдавна. Да, 12 години имат разлика децата. Синок 24, малката 12. Да. Еми... Да, те сина завърши тази година. Един се идва. Да. Малката? Малката е 6 клас. 6 клас. Момчето, нали? По-голямо? Момчето е по-голямо. То завърши близо. Да. Хубаво. Живеят. Да. Петешат и се родиха. Накрая да можем да кажем. Аз мога да ти дам моя телефон, ако искаш да го запишеш или нещо и ще го такава. Добре. Много мяташ. Много мяташ. Извинявай, да, трябва да... Знаеш ко? Ако искаш ти иди и това е... Виж, и това е вашия. И това беше на баща ти. Ти хори ли с майка си тук? Не. Това е... С кой? С баба си. С баба си. Ако искаш да сними, така, прозорец да сними. Трябва и ти да се видиш.
Кое? И тези джапани се По парзалят. време. Да. Парзалят се парзалят. Единствения начин стерено. Да внимавате да не се Една за подмазвате. работи на Добре. какъв хотел. Ще държа. Да. Сега те е спя. 6, 9, 2, 3. Така. Добре си там. Ами, не виждаш, напълнял съм. Добре, добре. Гониш красва на много. Аз, между другото, много се движа. Гледам да е такова. Да е матч още. Гледам да... Смееш ли? Ами, да. Две момичета. Едното на 25, едното на 15. Ти който не малка разликата. Нашето 12. Само тук да мина, ако обичате, стоите нормално, спокойно. Само е тук да мина. Ти добре си се устроил. Красво, знаеш ли къде работи? Той преди работиш, нали, имаш и така, сега не го знам, къде е? Сега е там на слънце. Ага. Да, да се на експертите беше. Да. Ами е добре. Наката към социални клиники. Добре ми е нещава. Е, защото такава той не види. И завърши. Колко че работа има с компютъра, той Наши са още нещата малко болят, но майката още жива. Гледат се. Какви само да сме живи двамата. Там живи. Да. Нещата доста отслабва, защото намериха на хронопровода нещо правилно, отслабва доста, ама още няма държа тъй, че... Съм се неги похвана Паркинсон. И колко е може да пише. Но така съм приятел, най-лошо. Колко да е пусти. Ами, хубаво, много хубаво. Значи, като се чуди пак, До кога сте тук? до 6 септември, може малко по-нататък даже. Може до края на септември. Значи ще види. Да. Макар да няма начин да Да. Ще ти кажа, че съм питал също дали свири на акордеон. Добре. Това не скоро баща му вика. Знаеха те негово акордеон. Дочка да го държи там някъде. Не знам, там го изходила. Как ще го изходиш? Да. Ами като не свири, не мога. Добре. Айде, всичко хубаво. И се обади така. Добре. Знаеш ли, от последния ход Стоян, нали, да беше на 4-ти етаж? И те дали са там още или някой друг етаж? Аз не ги знам. Не ги знаеш. Добре. Аз, както се пенсионирах, бях потом на село. Ага. Сега да първи път, като ми се го оставих на село. Да. И ги познавам. Добре. Чао. Чао. Ти ли снимаш сега? Кое? Ти ли снимаш? Да. Стабилно ли снимаш? Ето ти е така да махам. Аз не махам се. Виждаш ли? Тук имало картерни. Картерни имам към тези неща.
Добре. Сега. Значи, директно. Искаш да те заснимам така? Виж, много си готен. Може би същия ден, в който си. Какво? Като казваш и ти изглеждаш готин. Аха. Ела да отидем до канала. Докъде? Канала. Канала. Канала беше много важна придобивка за нашата махла. Значи вие влизахте в канала. Взехме. И аз съм влизал. Те ли? Да. Този канал ли? Да, ние стигнахме чак до края. С кого? До къде може. Къде в кой с кого? С... не знаеш. А? Нали знаеш с кой? Джорджо? Да. В този канал ли? Да. Аре. Наистина. Ма откъде влязахте? От чак От тях на го? Балми блока. А, така? Семи насам. Те ли? Да. Има един мост зелен някъде тук. Да, има там е. Да, и там видяхме едни деца. Това е бягаха. канала. Да. А, Значи аз съм бил тук. браво. И там има едни като водопади там, нали? Да, водопади. Да, да. Добре. И мериш някои места. На някои. Аха. Искаш ли... Майче, тук мириш. Искаш ли да отидем до това... До мощето там? Чай да видя колко е часа. 6:28. Давайте. Едно още 30 минути. Добре. Така. Тези момичета, двете, дето говориха, те са пак от нашия блок. Е там, дето ги разминахме. Нали? О, да. Аз мисля, че забавих. Мисля, че казах, че са момичета. Да, те са вече по-големи, бяха момичета, когато ние бяхме момчета. Виждаш ти момчета повече. Да. Сега. Ела да... Това е като вас. Да. Ти момиченци. Ето. Тук къде сме бягали на 50 метра и на 60 метра ли беше това бягането. Също. Виж ги тия желязните. Виж ли? Да. Цък, цък. От тук прескачахме едно. Така. И всичкото трябваше да се прескача. С такъв умерен ритъм. И това? Той също през него по някакъв начин. И някакъв път скачахме от тук на уно и другото там, металното. Без да пипва земята. Да, без земята. Да. Да, насякъде. Вървихме по тази града, тя е по-широка. Той е лост. Успоред, тук е считана. Аз си мисля, че е възможно. Той беше успоред. Мислиш, че не е възможно, ли? Не, защото беше има много. Голямо разстояние. Да. Скачаме с крака и се хващаме с ръце. Много често. Аз разбирам. Не скачате с ръце и се хващате с крака. Добре. И така. Това е. А пък. Там сега. Знаеш какво? Аз ще го изгася.